Поставя, момчета, ще цъкаме и днеска. Пак съм аз, самичък. Няма го Сашко Лац. Днеска съм пак. Този път малко Майнкрафт. Предишния епизод нещо не ви хареса и какво става. Няма лайкове, няма гледане, защото съм самичък. Какво става? Момчета, ай стегница малко. Днеска се поцъкаме на Майнкрафт. Мисля малко да обиколим някои други пещери и глупости. Кой е тук, е? Къде си е Изот? Тук го няма, бат. До някъде под земята се едно. Ало? Той го няма. Къде... Абе, ти... Майко. Пост в душата пост. Така... Днеска... ще снимаме Майнкрафт, както казахме. И ще почваме да правим нови яки неща. Първо ще направим брони. Една от две брони. Такива панталонки глупости. Така. И отиваме в пещерата за материал. Оп. Само да си оправим нещата. Сложил съм така. Нова киричица. Така, пещерата ни, следващите видеа ще ги оправим. Просто пича е на море, почива си, даваме на мен да снимам. Казах, какво си иска да снимай и аз му казах, добре. Тук сме разкрили малко сега, защото нямаше как да копаем 30 минути само надолу, това ще е баси безмисленото. Така това сме си изкопали. Тук е някакви пещери, баси гнусници, са някакви води навсякъде, защото сме малко близо до океана. Даже и това да го правя в момента пак е безмислено да слизам. Ще лутнем, ще обиколим. Тук някаква лава. Насам не съм ходил. Ходих, не цялото съм обиколил, зато ще го разгледам. О, не. Момчета, няма да е тук първо. Сетих се къде отивам. Първо ще отивам нататък до една пещера, защото не съм я лутнал цяло. Мисля, нататък има едно малко продължение. Ще видим него. Ето тук някъде беше. Тук е... тук надолу да беше. Нищо, ще го гледаме. С гама съм, тъй че затова мога да слагаме така от време на време. О! Диаманти! Аз ги подминах! Лапи, сега само момчета да видим какво става. Охо, майко. Този епизод почва много добре, какво става? Първите диаманчета, колко са тройка? Я. Тъй като няма значение. Ето като това лапище да вземе, където. Ето. Аз ще отидем и на другата пещера да я видим, нататък аз не съм ходил. Не, точно ходихме, не сме снимали на Майнкрафт, забравили сме какво сме правили. Точно на нея пещера ходихме, обиколихме малко, беше пълно с скелети и се върнахме. И крипа, много беше пълно с чудовища там, просто положението не беше яко. Май, ще направим една килчица сега и ще видим какво ще правим. Тук редстон. Принципно няма за какво го използваме, тъй че не е нужно, ама ще вземем по-малко. Да кажем, че имаме просто. Я насам нещо. Не. Връщаме се. Какво да се правим? Така... Тук нагоре ли беше, бе? Бе. Още диаманти, бе! Става тук, бе! Аз се открих пещера. Това какво е там, бе? Има още диаманти. Поставям, момчета, баси епизода се случи. То пълно с диаманти, аз се обърках тук, не знам на къде отивам в момента. Без базик в момента, не знам какво става. Гати якото. Само сложим така камък на мястото на тази стрела. И къде са? На там. И злато ще го вземем също. Аз ги подминах, опа. Я ги видим колко са. Едно. Бе, се тая. Опа. Май го взех. Нищо. Бъркахме сега нещо тук. Нещо ми лагна. Какво става тук, момчето?
Имам още и проблеми с OBS, а поправям си го. В устата тук е, Сашко, малко, ако виж това е... Мале, още! Още! Къде? На кое ни... Да, това знаеш, че също. На... Как? Майко. Къде има? Там още има. Няма да... Майко. Какво става тук, бе? Малко се наложи да правим така, защото като няма материал, ще е така. И... Вече имаме материал. Много бързо решение направихме. Още имаме дърво от предишния клип. Няколко стака. Необработено говорим. Те са клипа... О, това клипа на... Те иде, да. Става тук, бе. Тук е много пълно с зомбита, бе. Той предишния път беше. Това скелет ма притеснява таки много, защото ако ма цепни един път съм долу, нали знаете? Освен да се кача горе да такова, не. Маменцето млас на него ще е. Момчета, май тази скоча долу. Се върнем кръвяло, оп. Скочих нарочно тук, не се съждаш по... Така... Безстои съм с гама, тъй че ми е се тая горе-долу. Имаме лек проблем. Извинявам се. Не беше нарочно. Имах апдейт на играта, тъй че да, извинявам се. Оп. Извинявам се. Казах, имам още някои неща са поправят. Тук къде имам жичи кучуха, бе? Извинявам се, какво става с тази игра? Изключих музиката. Майко, тук... Майко мила. Насам идвахме, това е, тук сме ние, ето. Не заобиколихме просто. Ох, майко. Те, я да го видим малко. Охо! Ама това... Емералти е, че така зелен не е, бе, от. А не, бе, диаманти са си, нали? Да, е диаманти. То са, ако ми скочи отгоре, съм дет. Я гръм, че ма дразниш. Я, бе, какво става тук? Колко станаха? Десятка за сега? Майко ма. Те къде изчезнаха? Те са тук. Я. Оп, един. О, не. Там няма холи. Я. Да отидем, искате? Ама... То как чуваше? Уху! Момчета. И може и момичета. Това... Ако скоча да лоша на земи, нали? Не, бегай. Какво? Още? Абе, какво става тука, бе? Не. Това мама вече наистина е защото... Така, продължаваме, бягам си. Я насам. Защото тук не смело това е без език. Оп, тичкам, скок. О, ти са два. О! Какво става тук? И там нещо още на земята зелени. Какво става тук, бе? Той е пълно с диаманти. Ама защо само един, бе? Нищо.
Още, момчета и момичета. Това става този епизод гърми. Това не е златна мина, това е диамантена, бих казал аз. Нищо, че няма нещо такова според мен, ама... Майко, само диаманти убиваме, не знаете. Я гърми. О, то каквото изяно... зомбито са жълтей. Имам някои не шейдера ми такива да. Пакове, някакви глупости и затова го виждам така става. О, тук ще бъда с Сашко, няма сам. Нищо, дънзърка. И майка му ще е. Те ти е жива, издава. Тук съм на един удар, не знаете. Не съм играл сумати време игри. Тогава снимах последния път, тогава. От този ден по-скоро, защото през деня още малко цъках сутринта. Така, връщам се моментално бързо. И... Какво ми мякат очите? Виж ли какво съм изпуснал? Вижте какво съм изпуснал! Какво става тука, бе? Двайсет и един вече. О. Тук и съм нагоре, да. Ще вземаме малко айрон, айде да има. Ще вземам малко айрон, то е едно. Гати скама беше това. Нататък не сме ходили напред пред нас. Той ще ме види и негото. Да. Оп. Как ма цепна, бе? Ай стелни. Много са точни, бе, човек. Как го правят, не ги знам. Не бе, аз съм точен принципно с лъка, ама... Напреди бях точен, сега не съм играл играта от... Да, ето! Диамантина! Ако искаш едно, две, на един-два блока, там са два, три. Тук отдолу малко не виждам, може и да има и отдолу под нас. Не бе, какво става тук, бе? Те пък кога са спална? Това не сте го видели, това е гати мисля наврех. Тук продължава това. Това ще го... Това кога са спалнаха, бе. Сега ги пъснах от бой. Нищо. Лапи ще взема. И сега си качваме, да се връщаме, май. Оп. Да върнем да го изпечеме. Се връщаме. Абонирайте се за канала, аз забравих най-важното между другото. Дайте да съберем някакви адекватни лайкове, гледания, в смисъл. Не искаме да изкарваме пари от това и да го правим за кефа принцип, но изкарваме пари от друго нещо вече. Ама, чете момичета, какво става? Не се оплаквам да кажа нещо, ама... Лайковете къде са? От предишния епизод няма толкова, колкото казах. Аз казах 20 на кръз, ви 20 не мога да съберем, какво става? Какво става? Насам ходили сме насам, май. Тук да трябва да ти говорих, момчета и момичета. Никома надолу, набързо, на газ. Вижте какво има тук. Те да се връщаме, че въздуха е ограничен тук. Оп. Добре, момчета и момичета. Може да има и... Да кажа момичета, защото може да не сме само кочове тук. Това ще е края на епизода. Надявам се да ви хареса. 21 диаманта. Някаква тежка магия и късмет и какво да е, не знам как го нарека. Виждате, че аз не съм ходил, аз си спомням в момента само гама от сега. Не знам какво става, смисъл. Нито съм търсил, нито нищо, само намерих пещерата, видяхме мобовете, излязохме и казахме, това ще го използваме за епизод. И до там беше. Какво става, не знам, ама е пълна лудница. Тея мобове, тея чудеса, това е много нещо. Надявам се да ви харесвам. Продължаваме се напред. Горе-долу за сега нямаме график кога да качваме. Качваме когато си имаме време, защото
Сега, да, заети си хора сме, не? Нека един, да не кажам къв. Не го познавате, те ще да. Но е имал YouTube канал. Надявам се да ви харесало. Ето како кокошките, какво става. Вижте. За късмет, че ги начупиме сега. 1, 2, 3. Това е късмет, между другото. Още 9 цвета. Нищо, се това. Надявам се да ви харесал епизода. Продължавайте така и вие да настоявате да си правите каквото ви е кеф. Ето го моста от предишния път. И надявам се епизода да ви е харесал. Лайковете, абонирайте се. Искам всичко да има. Така че, айде чао от мене.